Почваме да пълним. Остава само да поръснем с кашкавалче и да запечем във фурната, докато станат златисти, докато се запече кашкавала. Много ароматни, много хубави пътладжанчета. Ето така, поръсваме с кашкавал и слагаме във фурната. Скъпи приятели, пътладжаните са готови. Ето вижте как изглеждат. Току-що ги изкарах. Кашкавалчето се е запекло. Чудо! Нямам търпение да ги пробвам.